Започваме. Давайте. В ефир сте. Ай, в ефир сме. Абе. Защо? В ефир. Абе, играй, бе. Снимай. Имам. Защо, когато ти си седала тази пейка, аз тръгвам напред към Джони, казвам, ти стани! Аз, когато те обичам искрено, защо ти така? Се обърни, се благополучавам. Но не искам аз така да се говори. Защо? Аз те любя. Цялото си сърце. Как можа да кажеш тези думи ти за мен? Не мога аз да бъда, да живея без теб. Не искам аз ти така да се говори. А какво? Да се приборим? Не паднеш на колене и ще кажеш не. Стоп, комшиите ни идват. Комши! Това са игнорентни прости хора. Да, аз ги знам. Те са Не! Ох, ти ужасен си. Не говори, защото аз ще кажа друго. Ще си дръпна от тази цигара. Не може ти да пушиш от моята смърт. И ще се кача на другата гара. Не може, гарата е моя. Гарата не е твоя, а е моя. Не. Ти я обиждаш ме като игнорентен мръсен. Пръсен. Та ми беше подарил един пръстен. Пръстен ли? Смърт за тебе. Смърт за мене. Че смог се прибия, брат. Смърт за тебе. Това е вече моята обида. Това е твоята обида, но не. Това е в моята. Колко искате още? Още, да. Играй ножи на те, Те малко. искат още. Стига, че бате, че взема в бе. Айде.